Инцидентът се случи преди около 2 години. Беше сред лятото, около 2 часа сутринта. Завесите ми бяха леко разпушени, а стаята ми беше на втория етаж на къщата. Събудих се от вибрацията на възглавницата си. Екранът показваше непознато обаждане. Не помня защо, но чувствах нужда да вдигна телефона. Здравей, казах. Един спокоен и дълбок глас, непознат за мен, отговори. След няколко секунди мълчание той попита, сама ли си? Не можех да си спомня какво да кажа. За това, което изглеждаше като минути, не казах и не направих нищо. Не можех да свържа гласа с лице или име, беше нисък и хрипкав, накрая казах не и затворих телефона. Няколко секунди по-късно чух звука на долната кучешка врата, както се отваря. Вие всички познавате звука на кучешката врата. Въпреки това, кучето ми беше в леглото си и се приближаваше към мен. Вратата се затвори и аз седях в тревожното мълчание, чакайки звука на стъпките нагоре по стълбите, но не чух нищо, седях в онази ужасяваща тишина, задържайки дъха си. Изведнъж странна сянка премина през прозореца в стаята ми. Сърцето ми започна да бие бързо, но не можех да разбера какво беше това. Сенките се появиха и изчезнаха в един миг. Тогава усетих, че трябва да проследя следите на неопределени заплахи, но не можех да си представя какво предстои да се сблъска с мен.